Давайте. Карева сю. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн, където ще гледате може би най-добрата криеница, правена до сега. Разбира се, ако искате още криеница на GTA, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че тази вечер в 19:00 съм нажило в Трово, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане! Така, включвам таймера. Аз направо тръгвам. Чакай бе, чакай, че не мога да се включва телефона. Така. Готови ли сте? А. Айде, раз, два, три, дай му! Мен ме кефи и как всички тръгваме на раз. Нали? Винаги сме го правили това. Добре, това ще бъде трудно. Ах, таратайка. Това съм аз. А, чорта, вие няма значи. И двамата сте... Горе за спокойно бе жена, спокойно! Добре, не забравяйте да търсите Васил в зала. Седи мирно! С жена в колата. Ах ти, изрод малък! Чеше, пълно в другата посока. Как знае! Ама разбира се! То ако не съм аз да взема жена... Си да е пеша, ако е като монстра. Аз е, здравей! Виждам ти титировките на ръката, нали знаеш? Ей, ей, шибаняк! Къде? Не! Еко! Не ми сиркай! Газ! Не! А! Ето го! Къде е бе? Към Франклин. Оп, не, обратното на Франклин, там мотелите. Тя е на Кафелина. Преди да продължим, искам да благодаря на днешните партньори, а именно World of Warships. Искате да сте капитан на кораб и да шибате други кораби? Това е перфектната игра за вас. Дори не сами, а може да цъкате и с ваши приятели. Освен това, ако сте нов играч и желаете да получите бонус, може да използвате линка долу в описанието. С него ще получите айтеми на стойност 25 евро, които са 200 дублона, 2 напомпани кораба, 2,5 милиона в кредити, 20 камуфлажа и 7 дни премиум акаунт. То разбира се, тези бонуси може да получите само ако си направите регистрация от линка долу в описанието. Сега ви пожелавам приятно гледане. Това го блокираме. А не, той бе! Как не, той бе! Чакай, той бе! Това е бот? Абе, не, бе! Тръгне, бе! Това е бот! Падам! Брат, как бе? Падам! Изглежда точно като него! Няма, това е бот! Абе! Ооо, да! Разгледай го бота, брат! Обаче е това не ми прилича. Това е братовчет точно на героя му! Васе? Здравей, Васил! Знаех си, че ще се върнеш! Знаех си! Мизерник, той ме видял още преди! На влака. Къде съм те видял преди това, бе? Тъмън монстъра казваше къде ме видял и ти си тръгна към него. А беше точно до мене. Да, бе. Да, аз толкова се изкепих. Зад мола, до мола. Той кара с това бавния буклук. Еми, то нямаше по-бърз. Бавен джип, да. Как се върна! Как е възможно това, бе? С джип съм за бога, как ще удара в бордюр? Ти на първото ще ме бей. На гроб, е. Добре. Разкарай се, бе! Зад мол. Яй ти се разкарай. Зад бензинстанция. Ох. На мола е, на паркинг. С жена ми бягаме. Отиваме на Малдивите. Той пак се е взел просто тук. На трамвайни. Е, разбира се! Той монстъра, първо че позна това, второ че тъмън, фрото ме намери и изведнъж гледаш как монстъра намира някой друг. Изглежда точно като теб, този човек. И не говореше, показваше среден пръст. Знае какво да направи. А те по принцип суват. Ау! Да мина така! Майко! Добре, това определено много заболя. С дебелия. Опа, без бебина. Ай му на дебелия. Давай, про, газ. Аааа, малената ми гума вече е паприка, ще ти казвам. Деби, няма
са в този кир, са бърш топлика вас сил. Сам. Ох. Стигаме, какви са тия бордюри, бе, човек! Пак ми се удари на бордюр. Е, жлати, излезна, бе, Василе. Василе, върни се за жената, бе, излезна. О, сплескване. О, хубав удар. Да, да, аз ако го умера, жената, засилвам се, засилвам се, засилвам се. Давайте, дръжте го, Сашо, го изпраскам. О, не. Ай, майко ми, бе. Къде е то, бе? А, чао! Чао! Ай, шо? Лили! Е, не, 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 с тия коли направо е... Попикаш. Може сме ниме. Но! Воя, проти буквално бърна посоката на полкото няше за вилес. Аз имам идея. А, тоя мина ли, бе? Але, чао! Аз го изгубих, къде? Зад гроб беше. Обикаляме... Брат, верно ли? Аз буквално сега, където той влезе, бях там. И сега изляза. Ей! Чува, къде ми влезе, бе? Той е излязал! Ей, мишка! Май, казвай на кои релси, защото има две. Трамвай, бе. Пред мола сме вече. Пред мола, да. Да, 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 виждам, виждам. Бензиностанция ми няма. Тука са някой! Не! Как не гръмна, бе? Как не гръмна? Той не го удари. Буквално толкова тежко го мислех това. Здравейл се! Аз наручвам на малека. Диди! Буквално кампех тука три. Не, мене, бе, не, мене, бе. Мале, какъв си мизерник ти! Мале, човек, дай ако бях го ударил. Човек, виж ми гумите! Станах като АТВ! Уния бъгитата! Ух, то аз бате, забил го, забил го. Отзад. Къде си го забил? На... То, в смисъл... Как го беше? До паркинга. О, паркинг, да. Само ти ли си до мене, бе? А я се разкарай, бе! Чаве малко! На къде пътуват? Аха, към... Той не мърда! Ми то не мога да мръдна! О, забих. Леле! Леле! Просто слизи, слизи, слизи! Не, не ма стане. Късно, късно. Бутни го, бутни го, остър. Добре, засили ме. Ова, шорт, пускам те. Ох, напрежението е брутално. Монстърът дебеля. Бива там с дезинстанцията. Не, кола. Това и да го искам, нямаше как да го направя. Човек, задните ми гуми са една до друга вече. Старай като мотор. Ужас. Трябва да се пазя от това, леле, ето го. Леле, това ми беше за малко. Да пресрещам отново. Уф, добре, добре. Не, а, аре да е пистолет. Да, то го целя от тук, ще е хубаво. Влакови. Аз намерих една улички, която обаче няма да я взимам. Зад много уличките. На трамвайни, зад много. Тръгвам за, отзад си не мога минава. Пак през уличките. Здравейва се! На трамвайни. Не мога да въртиш едно място, защото от камера не е пъс, колкото колата ти не гледа. За жалост, да. Ай, колата е много бавна. На паркинга. Да, че ми ще отбавна, тя, ние с Руинер не мога да те настигнем. А, не можете. Вземете си камиони и ще можете. Дали не можете? Ау, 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 чувствам се като... Давай! Малко шорта го убих повече. Не! Не мога да сляза! Не мога да сляза! Чакайте! Чакай да се пистолет! Давайте! Къде е Васил? Оу! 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 Тя е се не си... Пред мене имаше кола! Това ми спука гумата! Дали бе? О, наше се качу в кола. Чувам как куцат. Нагоре към... Нагоре на Франклин. Май с Режина. Май с сива Режина. Да, а, не с Руинер беше. Някой от нашите. Най-вероятно вече е сменил, не знам. А, да.
той. Чакайте да се мютна. А ти ли си, бе? Който поверява клик. Аз съм това. Бързо лей старт. Мале, какво направих? Остави колата, тръгваме пеша. При Франклин не остави колата. Добре. Аз ще тръгам се чорта. Провери ги тия места тук. Отзад за боковете проверяй. Добре. Ето тук има някакъв руинер изоставен. Да, да, точно, това е той. Стой само, че полицията. Ааа, чакай пред мен. Нали, няма право на полицейски колеги. Не би а, трябва. Нямам. Е! Чакай, не моля те да не е той. Моля те да не е той това, което видях тук. Ах, ти търт пърсън абюзър! Няма да кажа нищо, защото го видях с търт пърсъна, да. И чакай да взимам кола! Гели как стрелям мизерника, докато се качвам! Дори съм в анимация! Е, ама това е много опи, това е много опи! Стига! Това ще го махна! Бяга към пожарната, отива към релсите. Това е рано, това мисля, че беше. Ой, шорт! Нямам идея защо беше тук тая кола, обаче с това нямаме фанете никога, ако го карам. Ма, ние си шутиха, ние не мога да стигнем. Сменям го спокойно! Не бе, седи с него, бе, дей. Не, с него не мога ме фанате, човек. Е, сега ще намеря по-хубаво, аз по-ко. Аз видях по-рано една по-ко. Е, спрошка, нема во... Почвам трайхард. Намерих. Трамвайни. А не трамвайни влакови, но вече отия към трамвайни. С руинере, между уличките. Добре. Зад мол. Да. Хъм бензиностанция. Добре, ти го виждаш. Кой е това? Зад бензиностанция. Няма да те хванем ли, бе? Дай му! Айде, още му дай! Не, руйна рабата, няма потегляне! Разкари се, бе! Къде сте сега? На влакови отива. Оракъл ли е това, бе? Карин, Султан? Не помня как беше колата, но май е бързо. Интрудер. Интрудер, да. Интрудер! Трамвайни. Брат! Подминани. Тъпи шивани ченгета! Да. Да. Към Франклин пътува. Кой го гони? Ще завия надясно. Да, не, там не. Как го прецени, бе? Не знам, мислех си, че набейтваш, че ще завиеш наляво и затова свикам, че ще тръгнеш надясно и... Его е? Изгреших, човек! Ото! Браво, бе? Как се заби, леле? Кво беше това, бе? Откъде излезе пък ти? Давай, бро, върти го. Ей, как се промъкна. Не, с тия мускул коли е много болезнено, човек. Тръгни в ляво, монстър, аз ще тръгна напред. Чакай, че ме заб... Ако бяхте дошли, аз се бях забил сам. Леле, с това бех за малко. За малко не бях шорта. Дима. Къде е шорта? Това е тая кола, бе! Yes! Само направо надолу. Влезна в уличките. Брат, тъпи ченгета, бе! Фума! Уличките. Шибот! Видя го излезе, отива май към гроф, някъде зад мое. На блокови май беше. Знаеш кога ще остава полицията да ме гори? Ба, си как ми се обърна колата? Бях тъм... Дейте между уличките. Да. На блокови. Добре, получава се някъв... брутално за момента. Сепия, за хамър, направо не мога да повярвам. Не мога да избягам. Абе, брат, тия ченгета, разкарите се от мен. А всъщност измъкнах им се. Ще смена колата, за да не съм бяга, с... Бягаш и ти не знаеш. Така, идеално. Не му давайте да си сменя... Колата. Да. Дали няма да ми дадат? Дали? Чакайте, че ме настреляха малко. На фармър. Знакчета малко да изядем. То даже всички ги издръпах. Мале, колко брутално стана. Оставен руинер. Мале, той е какъв циганин е. Стига, бе. Тъмън го казвам и то ми излиза. Прецениям, но не виждам никой. Той е там на релс.
Реалсто трябва лайните, давайте конете. Ще завие топ път наляво, да. Не, не е ляв. Десе! Леве, пак ляв, мамка! Монстър, знаеш посоките. Ама бате, ти, аз, ти не си зави лош, аз когато те знам къщи. Здравей! Ай, ай какъв тел полицай, какво ми е преклонал, би! Какъв тел полицай, бе! На трамвайните, Релси! Да, за тебе съм. Дясно, дясно. На трамвайни. Ай, много полиция има тук, бе. Гро. Обърнах се. Мале, тая кола колко трудно се кара! Абсолютно. Фрото е в дарадар, защо бе? То нещо не е добре. Ай, искам да си махна полицията. Аз си мисля, че е време да умреш вече. Еми, по принцип аз така мисля, ама... Пак към му пак! Ма брат, това е много бавно. Не! Презреши го, няма да Франклин. Не, не е Франклин. Пред Франклин, да, в църквата там. Авто... Да, към Гроу Стрит ще продължи. Не. Да, към Франклин чува. Заби се в уличките при мотелите, завива. Ето го, отзаде, отзаде мина. Намери го, да. Обърна, обърна. Бензиностанция. Пред хотел е. То не го очаквах между другото. Да, продължава към пожарната. Малко уличка минава през тук, какво се бъде това? Прането на пари. Ето го, ето го. Пред мола. Зим, притиня мол. Гроу Стрит продължава. Красота! Кажи бе, никой не е гръмна. Ох. Това определено заболя. Айде, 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 айде! Айде! Той ми излезе директно от колата ли бе? Застреля, застреля шорта! Монстъра му бърка! Леле! Къде? Не, поговорите да си шорта мина точно пред пистолета! Загубих го! Ужас! Уби шорт! Не, го и той, а! Къде? Миска! Леле! Монстъра кола! Ще изяжем те! Брат, шорт, как му биш пред мен? Аз не съм минал, аз тъмън слезнах! Къде? Ами не знам. Пожарна! Влакови! Тъмън на цели главата на Васил Чуеки. Това е шорта излиза. Добре. Между уличките зад мола. Това па е супер, мам. Влакови. Почвам да го изпускам. Влакови. Трамвайни пак. Почвам да го изпускам. Окараше. Още е със. Същата кола. Не я сменял. Къде е? На това Франклин толкова напред. Пропусна го. Ох, си няма. Много късно. Записи. Айде! Дънгърда, не мога да тръгна, бе! И аз не мога да тръгна. Леле, гумата обаче ми е много зле. Просто му съсипете колата. Тя вече е много зле. А, вау. Как не те мръдна това? Мръдна ме, ама. Обръща. Влиза в някакъв паркинг малък, до едно магазинче, потъваме към пожарната. Полицайът да уби! О, ес! Пожарната напред към вълак, който е спотова. Не, завива зад пожарната. На трамвайни. Предполагам. Не, между уличките. Тоест, какво е? Същата кола, където беше. Не е сменил. Сива? Айде, черна. Черна е, черна. Ох, мерси! Смисъл на това сме. Отиваме към бензиностанция. Де бе полицата с капан? Опа, ще спръща. Мотели. Чакай. Лестър, къде си? Лестър! Айде, трябва ми някой. Идвам. Чакай, че ме подгориха вече 3 звезди. Нема, изпуснал го. Къде го изгуби? Значи отзад за тия неща. Това са ти, бе, брат. Това не е отзад. Това се смее, майка му. Леле!
Ха-ха-ха! Май спря го гони в последния момент. Намери го! Къде? Зад... чакай пак. Някакъв кафяв финик. Хайде, монстре, как ще убиеш шорта, бе, човек? Ама той мина пред мен! Аз да се убивах и той точно изкача, човек! Аз съм минал пред тебе, слизах си това. Кой е с кафяв финикс? Фро. Мале, това ще бъде сигурно най-дългата криница на Grove Street. И да е провалена от днес час. Ужас. То с тия букуци бавни, какво очаква? Верно, то... Но е трудно! Намерих му финикса, намерих му финикса. А, чакай! Не, това е някакъв пенсионер, изглежда като това ми трифно. А, значи привлаквайте ли от си някъде му е финикс? Вас е, брат. Аре, смени си изкапаните дрехи най-накрая. Червен хамър зад мола. Няма, не искам да си ги сменям. Върви ми. Върви ми с тия дрехи. Няма да ти върви с това. Пред мола, отиваме към мотелите. Ела ме, блъсни бе, аз съм с танк. Сега ще се обърнеш. Е, по принцип да, и това е вероятност. Но поне... Но поне тръгва, за разлика от другите. Какво каза бе? Давай, сега, шутър. Бийте го, полиция! Спрате го! Убиец! Убиец, Гер, откъде ме стреля мизерника от 50 метра? Убиха ме, полицайите. Държа го, на мотели. Напуцах го по главата три пъти, брат. Това СНС отдалече нищо не бие. Към... Добре. Умрях. Слизи! Е, брат. Де, бе? Как ще ли е не така, бе? Е, what the fuck? Бегайте! Стига, оставете ме, бе! Искам да живея, бе! Ей, и тоя! Помощ! Помощ! Ще умреш, гадино! Ще умра наистина! Завърти го там! Но това е за мен слайшорт. Обръща. Ето! Чакай! Чакайте го! Искам пето просто. Ей, аз още не мога да... Няма! Айде! Стоя армор и всичко такова, това е много на танк, брат, аз се чудя, че не може никакъв демич от СНС. Не мога. Твърде бях се притесил вече 20 минути. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се тази криница да ви е харесала, защото беше брутална. Ако е така, не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към World of Warships може да откриете долу в описанието или на пинатия коментар. И да не забравите, че днес в 19:00 съм на живо в Трово. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!